Здравейте! Ето го и сиропирания тиквеник, който ви обещах да ви покажа. За да го приготвим, ще ни е нужна, разбира се, тиква. Моята е килограм 350 грама, преди да я изчистя. Нарязах си я на парченца, за да ми е по-лесно после да я обеля. След което трябва да я настържим на ситното ренде. Към нея добавям една чаша захар, която е с вместимост 200 мл. Разбърквам добре и прехвърлям в цетка, след което оставям за около час, за да може тиквата да си пусне сока. Измервам си 200 мл от сока, който е пуснала тиквата, и към него добавям една чаша захар и половин чаша вода. Слагам на котлона и добавих и една супена лъжица лимонов сок. Оставям го да поври така около 5 минути и това ще бъде моя сироп, с който ще залея тиквеника. Приготвям си около 150 грама орехи с една чайна лъжичка канела. А корите, които ще използвам, ви ги показвам ето тук, за да не ме питате после. Взимам си една кора, която напръсквам на места с олио. Не е нужно да е омазана цялата. Върху нея слагам втора кора, отгоре пак олио и в средата си разпределям от тиквата. Виждате как? Оставям двете крайчета свободни. Разпределям хубаво тиквата и върху нея наръсвам 2 супени лъжици орехи. Загъвам единия край върху тиквата, леко го подмазвам с олио и навивам на руло. Готовото руло намачквам ето по този начин, леко навътре. Внимавайте, за да не скъсате корите. Това се прави, за да може по-лесно да се извие вътре формата на тиквеника. Накрая, когато съм готова, отгоре намазвам с олио. Слагам да се пече в загрята на 180 градуса фурна с вентилатор, като на 35-та минута, когато вече се беше запекал, сложих отгоре хартия за печене и допекох за още 10 минути. Когато го извадих, още докато е топъл, го залях с изтиналия вече сироп.